Hit you off with the underground. И така, зрелищно гледате, аз съм Валентин Вирус. И днес ще ви покажа най-големия ми фейл в историята. Така, значи, почнах да изехам към 15. Лайка дъс. Не знам, що лайка дъс. Я знам точно сега записа. И ще му го лъжите как лаги. Сега запис, я знам. Добре, значи. Тъй, значи, тук беше последен рунд. Без никакви надежди. Без абсолютно никакви надежди. Аз без дихта си. Само с една мършева флашка, да служите. Отстрелим. И с един USB. Нека аз тръгнах. Тръгнах. Чаках тук един час. Един час, даже два. Она е там с бомбата си отиде. Аз ще умряха като задници. Я защото съм мазен тук, чакам. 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 Не ги знам къде са тия, нали? Не знам къде е плантната бомбата. Наша ги изби. Топ. Попаряха. Я го знам. Тримаса. Тримаса жив. Аз тук какво се правя? Добавам се. Накам някаква флашка. Обезвреждам. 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 Лети се, господи. Виждам гоня там как ме бия с огня. И... И се усирам да обезвредя... Без дефилз кит. И без смок. Те са прави. И да, хора. Това е... Най-големия фейл в историята. На CSGO, сигурно, тя съм. На 4-5 пиксела или там 3D, я ги знам точно колко бяха от побирата ми. Са насрах. И да, хора. Това беше всичко от мене. Яре, чао.